что-то. Ну что. Тук по средата имаше една малка военна маса. И тук оперирах. В тези условия оцелявах и оперирах. Това е една история за наследството на двете чеченски войни. В зората на 21 век те погребаха стотици хиляди чеченци и руснаци и преобърнаха стотици хиляди човешки съдби. Войната е и личната история на чеченския доктор Хасан Баиев. Твърде много моменти имаше, когато гледах смъртта лице в лице. И през цялото време, по различни причини, оставах жив. Аз смятах, че моят живот не е толкова ценен. Оперирах хиляди деца, жени, старци и си мислех, че това е важното. Аз съм един, а хората са твърде много. Когато спасяваш хиляди, какво струва твоят един живот? За мнозина доктор Баиев е спасител. Живота си му дължат повече от 10 000 души и чеченци, и руснаци. Родното му място Алхан-Кала става епицентър на тежки сражения. Заради войната гробищата на 15-хилядното село са се разраснали двойно. Днес уж е спокойно, но от планинските райони или от близката Ингушетия често идват съобщения за въоръжени инциденти с терористи. Наблизо е разположен действащ руски военен пост. Помня, през декември 99 и януари следващата година хората ходеха по улиците и молеха кой има чаша брашно да им даде. Продуктите свършаха. Ние тук се оказахме в блокада. Не беше разрешено да се доставят продукти. Всички международни организации, Лекари без граница, Червеният кръст и други бяха в Ингушетия. При нас, в Алхан-Кала, през цялото време имаше бойни действия. Ту ще залавят Басаев, ту ще залавят Бараев. Това беше епицентър, в който стояхме 6 месеца под обстрел и бомбардировки. Руски ракети 3 пъти разрушават дома му и до днес не е успял да го възстанови напълно. Като трагичен сувенир е запазил една много малка част от събраните в двора осколки. Мнозина оцеляват благодарение на това бетонно мазе в къщата му, укритие, но и операционна по време на Първата война в средата на 90-те. Ако в онези дни доктор Баиев е имал оръжие, то това е само скалпела. На мен ми беше все едно кой лежи на операционната маса. Никога не съм питал, дори когато при мен са карали руски наемни войници. Те се стараха да се оправдаят, че никого не са убивали. А аз им казах, това не го разказвайте на мен. Убивал ли си? Нека лежи на твоята съвест. Това са твои проблеми. Което зависи от мен, ще го направя. Заради прославилия се с убийства и отвличания бунтовнически лидер Арби Бараев, който е родом от Алхан-Кала,
По време на Втората война селото е подложено на жестоки проверки, така наречените зачистки. Сринато е почти до земята. През последните години хората започват да възстановяват. На този строеж зад мен се работи без почивен ден. Скоро там ще има ново училище. С времето разрушенията ще изчезнат, но войната сякаш се е забила в умовете на хората. Когато мнозина чеченци и руснаци стават лични врагове, руският журналист Дмитрий Беловецки месеци наред живее в дома на Хасан Баев. За Дмитрий това приятелство е за цял живот. Хасан гарантира за него, докато журналистът интервюира лидерите на чеченските бунтовници и дори осуетява опита на главореза Бараев да го отвлече. Хасан е лекар от Бога, човек с златни ръце. Той е просто хирург. Спасяваше всички и това предизвикваше неприязън и от едната страна, и от другата. Едните казваха, че е агент на федералните войски, а руснаците казваха, той е чеченец, на кого се доверявате? Попадна между кръстосен огън и да останеш жив в тази ситуация е някакъв вид героизъм. Когато през 1999-та започва Втората война, докторът събира доброволци и в старата селска поликлиника отваря болница. То е последно упование. Дори оперира ранена от шрапнел крава, за да спаси от глад многодетно семейство. Казах им, дори и да има затишие, това е лъжа. Стойте, не излизайте. Твърде много работа ми създавате и аз не мога, когато докарат 20 тежко ранени, не мога да стигна за всички. Много е тежко, когато виждаш тези дупки от осколки. Това през цялото време напомня за трагедията. Виждате ли? Тук също. Хората искат по-бързо да се избавят от това. Не искат да остават следи от войната. Войните обаче са оставили рана. Сериозни боеве няма от 7-8 години. Възстановяват се пътища, болници, училища, но мирът е дошъл с взрив на болести и генетични аномалии. Днес доктор Хасан Баев е световно признат специалист по лицево-челюстна и пластична хирургия. Преди 10 години войната по принуда го отвежда в Съединените щати. Връща се в родината си специално, за да оперира деца. Убеден е, че техните проблеми са пряко свързани с изживения ужас от войната и замърсената природа. На прегледа са поканени 20 деца, дошли са 3 пъти повече. Това е малко. Не всички знаят. Иначе такъв щурм щеше да има. Когато дойдохме с мисията Операция Усмивка, те бяха хиляди. Буквално щурмуваха болницата. Хасан познава мнозина от дошлите от предишните си мисии, когато чрез фондацията си води екипи от западни лекари. Точно тези са мисиите с името Операция Усмивка. Това 3-месечно момиченце Инжила се е родило с тежък синдром. Семейството му е като много други в Чечения. Изгорял дом по време на войната и баща взривен от мина. Мечтая за добри лекари и в Грозни да няма болни деца. Децата да се раждат здрави и никога да не виждат война. Минавало ли ви е през ум да дадете детето в дом? Това е наша кръв, никога няма да си дадем детето. Каквото и да е, той е наш. 25-годишният доктор Ахмедханов е единственият постоянно работещ детски лицево-челюстен хирург в Чечения. Оперира почти всеки ден.
Аз работех в Ставрополската болница. Там броят на населението е 3 милиона. У нас е 1 милион, но децата с вродени аномалии са 2-3 пъти повече. Военната обстановка много повлия. Химията от бомбардировките, стресът, вродените аномалии идват от това. 9, Децата са ангели. Те станаха жертва на тази война. След като ги оперираш, чувстват, че нещо се е променило в живота им и започват да се усмихват, да се смеят. Тази тяхна усмивка струва много скъпо и това ми доставя голяма радост. Вече трета година, откакто се връща в Чечения, доктор Хасан Баиев помага на местни деца. За това време е оперирал повече от 200 безплатно, но твърди, че още много имат нужда от лечение. Ако практикуваше в Съединените щати, този доктор щеше да е позлатен. Хирург в неговата област в Америка годишно печели до $1,5 милиона. В Грозни е назначен формално, за да може да работи. 100 евро, които получава, раздава на санитарките. За пари понякога коригира носове и бръчки на богати дами. Заради това, че предпочита да работи в родината си, някои от американските му приятели са го нарекли Кукудок, лудия доктор. Ние много силно сме привързани към родната си земя. Всеки чеченец, който заминава от тук и живее в друга страна, така или иначе цял живот мисли да се върне в родината си. Ние мислим не само за живите, но и за мъртвите. Ето е болницата, където работех. Всички къщи наоколо бяха разрушени. След чеченското нападение в Дагестан през есента на 1999-та, руската армия блокира Чечения. Доктор Баиев остава да работи в примитивни условия, без антибиотици, само с местна опойка. Когато хирургическите конци свършват, ги заменя с обикновени. За хилядите ампутации използват трион за дърва, а трапанации на черепа прави с домашна ръчна бормашина. В тази стая съм оперирал хиляди хора. Тук беше операционната ми, а тези прозорци бяха запушени с чували, с пясък, за да не влизат осколки. Кадрите, които виждате, са от края на 1999-та. Ехтежите, които чувате, са от взривове. Зад камерата е племенникът на доктор Баиев, Адам, работил за Световна агенция. Убит е през 2001 година. Преди се чудех как човек оцелява, ако остане сам в джунглата. После мен ме питаха как болните ми са оцелявали без антибиотици. Аз ампутирам на човека крак, а после човекът става и си тръгва от дома. Все едно, че зъб са му извадили. А и е загубил много кръв. Аз разбрах, че човекът има неограничен потенциал на оцеляване. Това беше удивително. Какво изпитвате, когато се връщате тук? Не искам да си спомням. Какво ли щеше да се случи, ако доктор Баиев го нямаше?
Какво ли? Щеше да има трупове, щяха да умират хора. Той е един единствен, който изпълняваше ролята на лекар. Не само на хирург, но на терапевт, научен лекар, зъболекар и така нататък. Разположените наоколо руски войски знаеха, че има такъв лекар, че ще ги приеме, ще помогне, ще го направи. Чувал съм, че направо в селото са влизали руски войски и са молили той да оперира. Една ноемврийска нощ на 99-та съселените на доктора напразно се опитват да го спрат. Качва се на руски БТР, за да съпроводи ранени войници до полевата им болница, защото чул, че им готвят засада. Тръгнахме за Закан-Юрт и по пътя изстреляха сигнална ракета. Военните трябваше да отговарят по същия начин, за да се разбере, че са свои. Но се оказа, че нямат ракета. Те започнаха да псуват, настана паника, спешно се свържете по радиостанцията и в този момент започнаха да ни обстрелват с картечница. Всички скочихме от БТР.